Наближава един от най-женските дни в годината, 8 март, и аз имам едно предложение за подарък, който можеш да направиш от себе си за себе си. Създадох моята авторска програма "Успех без прегаряне", която е точно за жени като теб. Жени, които са силни, жени, които могат да се справят с всичко, жени, които се грижат за всички около себе си, за всички и за всичко, но някъде там по пътя са забравили за себе си, за своите собствени нужди. Забравили се какво е да си почиваш, забравили се какво е да усещаш собственото си тяло, забравили се какво е да живеят в лекота. Много хора вярват, че трябва да са напълно готови, за да направят промяна. Но истината е, че промяната идва по пътя, а не преди него. Първата стъпка често е любопитство към себе си, без да знаеш какво следва. Точно за това началото трябва да е меко и спокойно. Подготвила съм един демо урок. Той е напълно безплатен и ако усещаш желание, ако съм пробудила любопитството ти, можеш да ми напишеш спокойствие като коментар под това видео или пък в лично съобщение, ако не искаш никой друг да разбира. И ще ти го изпратя с удоволствие. Този демо урок не изисква нищо от теб. Само присъствие и честност към собствените ти усещания. Понякога това е достатъчно, за да се появи яснота. А от яснотата започва истинската лекота.